Вчера на стори в Инстаграм ви попитах да ми разкажете много странни случки в училище с учители, ученици, каквото и да било. И честно казано, вие ми писахте доста неща. Но се замислих и бях като папо. Мислиш, че не се... Вчера на стори в Инстаграм ви попитах да ми разкажете много странни случки, истории в училище и честно казано ми писахте доста неща. Като казвам доста, видях, че в реквест има доста. Обаче се замислих. Мислиш ли, пап, че наистина хората ще им е интересно да гледат просто ти, какъвто си тапир, да седиш така на едно място и да четеш рандом истории на рандом хора? И бях като... Имам много лут рамен в шкафа. Защо просто не го направя, докато го ям? Защото е лут. Този има, вижте. Има петел, има кокошка, която е запалена остатък. Очаквате да не е люто. Ще сложа допълнително люто, каквото намеря. Ще го направя наистина доста непоносимо люто. Съмнявам се чак толкова зле. Ще го направя люто. И докато ям този лют рамен, ще чета ваши странни случки, нелепи, ала-бала в училище. Така че, благодаря много, че гледате това видео. Не забравяй само да харесаш, да се абонираш. Започваме клипчето. Благодаря много. Ако не сте гледали предното видео, в което правя рамен, нищо, брат, слушай се, аз не би си гледал клипета. Но започваме с анбоксинг, видите какво има вътре. Започваме да го правим го и след това отиваме към историята, така че да. Окей, намираме се на тази невероятно сложен сеттъпната камера, която я слагам просто на шкафчето, брат. Лежит, просто вижте, ето тук просто слагам телефона. Знаете, толкова качествено. Окей, нещата, които очаквам просто вътре да има с соса и още някакво допълнение. Така че отваряме и първото нещо, което видите, е течния сос. Окей, интересно. И другото второ нещо, което е... Какво пише? Volcano Chicken Noodle Flake Roasted Sesame. Окей, това са просто допълнителни подправки. И вътре е рамена. На упаковка, както винаги, пише... в колко вода ще трябва да го сложим, един Господ знае, но предполагам в 500 мл вода. Правим го вече, съм правил толкова пъти, че вече знам, така че, окей, започваме. Набързо ще ви обясня какво представлява приготвянето на рамена, защото може да сте нови и никога да не сте правили. Общо взето слагаме 500 мл вода да заври, след това слагаме рамена за 5 минути, на всяка една опаковка поне до момента е пишело 5 минути. След тези 5 минути изсипваме водата в някакъв отделен съд и вътре оставяме само единствено 8 лъжички с рамена. Добавяме лютия сос, който е ето това. Бъркаме за около 30 секунди и сме готови. Сега ще го видите нагледно, но просто исках да ви го кажа. Засипваме в съда, в който ще правим рамена 500 мл вода. Ще ви дам един бърз тип. Ако можете да сложите вряла вода, мисъл по-топла вода, преди да заварите водата. В смисъл няма лойка, реално погледнато. Няма значение, това беше моето разсъждение. Пускаме котлона сега на 9 и чакаме водата да заври. Окей, докато чакам водата, да ви се похваля набързо. Днес отидох да хапна дюнер. Знаете дюнерче. Играх на една машинка, клау машинка и за 4 левчета хванах ето това, тази плюшена играчка пони и още едно конче, което ми го взеха и в момента е в едно от шкафчета в училище и не искаха да ми го върнат момичета и аз бях доста обиден. Но реално ще изчакам само да изпишат от болницата, за да може да ми го върне, защото не трябва да взимам моите играчки. Тя беше като, вижте, тя не иска, брат, вижте, аз съм така, аз съм и 75, тя ми някъде до тук и просто така направи. И тя горката падна и както е там падна, аз просто така сядам върху нея и сега видяхте ми кръка, човек. Ако някой от вас има фуд фетиш, не ми гледайте краката, моля ви! Окей, водата вече кипи и се зачудих какво допълнително люто да сложа, защото реално имаме това табаско. Табаското е супер гадното на вкус, лично на мен не ми харесва. И се сетих, че някъде в шкафа, ето този шкаф, трябва да има някъде чили и някъде май имаха лути чушки, може да нямам. Но ще сложа леко табаско във водата, ще сложа чилито, което ще трябва да го намеря във водата. Реално така лютото ще се впие вътре в нудлите. Ето тук виждаме това чили, което реално колко е люто си нямам идея. Други люти неща, имам някакви сосове, които са реално отвратителни, които не искам да ги слагам, защото не искам да си прецакам просто вкуса. Така че слагаме табаско. Даже ще ви покажа, просто ще завърта така камерата. Ето тук. Опа. Ето тук е водата реално. Взимаме ето табаското. Няма слагам много. Табаското наистина. Ако обичате люто, окей, готино за вас. Обаче на мен табаското не ми хареса. Така че няма да слагам много. Ето това мисля, че е достатъчно, колкото да отсвети малко водата. Другото нещо, което ще сложа е от ето това чили. Ето това чили във водата. Фак! Сложих малко повече.
Окей, сега ще чакам още малко водата, след това слагам нудлите за 5 минути, рамена за 5 минути, след това ще сложа соса, така че просто гледайте и се наслаждавайте. Един лек бърз апдейт, в шкафа намерих това люто, което е сирачата, това сигурно се го вижда в TikTok, някакви трендове, така че ще сложа малко сарача, мисля, че се произнася, малко сарача слагаме. Другия лют сос, който е просто лют сос, буквално пише просто лют сос, така че ще сложа и от него, искам просто само да ви покажа да ви покажа как изглежда водата, която беше просто вода, съвсем нормална вода, ама аз ще решавам да правя някакви буамачи за клипове, така че моля те, харесай! Честно казано, камерата не може да издокара този цвят, обаче наистина червено, доста червено и не мога да излъжа, мирише гадно, човек. Не мирише приятно, наистина, мирише просто гадно. Мирише fucking гадно. И сега вада тук набързо нудлите с моята специална техника и ще пада навсякъде в земята. Накарай! Сега слагаме така рамена за 5 минути в тази вода и да, вършим с малко. Нашите 5 минути минаха, сега следва да извадим рамена. В тази купичка си извадих 6 лъжички, защото според мен соса, който е тук водата, няма да е никак хубав и реално не искам да не ми хареса рамен, да ми е лошо от него и просто да фейлна клипа. Затова сложих по-малко с надеждата, реално, че ето този лют сос ще убие всички останали. Така че хващаме ето така, взимаме това, ще гледате оттам, какво ви пука, взимаме така и изсипваме просто нудлите. С това е реално, изсипваме просто водата, която не ни е необходима вече. Раздрускваме леко друз и връщаме рамена в купата. След това слагаме отново на тигана. Обаче първо искам да си отворя соса, защото сега ако бях сложил нудлите, щяха просто да се залепят за тигана и после мама невероятно ще ме пребия, ако и прецакам още един тиган. Така че слагаме ето тези лъжички тук вътре, разбъркваме леко, тан, отваряме ето този сос набързо. Имаме си даже разпределение как трябва да отворим, което е доста модерна работа. Отваряме, отвори се цялото и изсипваме лютия сос, който е кърваво червен отново. Изсипваме соса вътре, слагаме отново на котлона и започваме да бъркаме, за да не засъхне реално за тигана. Но друго нещо е, ако не понасяте люто и сте малко по-малки, моля ви, не дейте да пробвате, защото кой знае, брат, ако нещо стане с вас и кажете, ами аз гледах от Папо Димитров, накрая ще му винат мене и аз хода в затвора, а не ми се ходи все още в затвора, защото реално съм още млад. И реално ти ако тази част се слушаш тук си някаква бахти дивя. Така че ще ви включа от просто така мога ви направя. Това е така. Виждате колко е червено. Разбъркаме и ще се върна, когато вече наистина рамена е готов, ще няма да слагам телефона тук, както в предното видео. Така че да, до след малко, браточка. Окей, позиционирал съм се възможно най-удобно. И както виждате, тук има лаптоп, който ще чете реално вашите истории от училище. Тук е рамена, между другото не ви показах как се е получил. Ето, така може да видите. Тук съм сложил една чаша с прясно мляко, защото не се знае колко ще е люто, т.е. не знам какво да очаквам. И една кана с вода, защото все пак не знам какво трябва да чакам. Носен кръп също не взема, защото в принцип лютото не се знае. Влизаме в заявките и виждаме доста хора, които са ми отговорили на сторията. Имената ще станат анонимни, защото не съм ги предупреждавал, в смисъл казах, че ще е един клип, обаче за по-сигурно да не казвам имена, защото никога не се знае какво може да стане. Окей, виждаме рамена. Мирише люто, човек, но мирише хубаво, не мирише на сарачата, на другия лют сос, на табаското и на тия. Надявам се да не ги усещам, защото наистина не са хубави сосове. Цъкаме първата история, преди да почнем да ядеме. Окей, момиче беше попитало стария ми учител по изобразителност за консултация и той беше казал, че може да отиде от тях и да й помогне за консултацията. Господина по изобразително не се е бава, човек. Брат, не, имаше няколко добри, няколко съм ги погледнал и реално бяха файн истории. Даже виждате fucking топлината, брат. Пчел ще е топъл. Няма да кътвам от сега нататък, защото искам да гледате през цялото време, през което ям да видите, че реално... Не знам, може би това ще ви е интересно. Може би това ви е интересно. Може би ви е интересно да гледате точно това как се мъча. Надявам се просто да не ми спре записа, но съмнявам. Така че, не мисля, че е толкова горещо.
Някой е написал, не сложихме 5 стола на бюрото на госпожата. Окей. Започва леко люто. Имат семена от чилито. Окей. Не е чак толкова люто. Не мога да излъжа. Не догонва чак толкова. А най-лютия рамен, който пробва, който е 2 люто. Но не е никак лошо. Приготвя си ние на салфетките. Не е никак лошо. Следващата история, която е. Слизам си спокойно аз по стълбите в 7 клас. Като слезнах от тях, една приятелка ме пита, усети ли нещо по газа. И аз бях като нещо. И тя ми разправя как господина по биология се е опитал да ме удари. Той е на 55. И аз бях. Окей, реално има fucking господини по някакъв предмет, който се опитва да сексуализва по някакъв начин ученичките си, брат. Какво се поставя? Вижте, учите. При мен няма такива екстра учителки. Сега. Госпожа, брат, порите ранни часове. Не, ще гум се, нямаме такива. Моите са по-възрастни човек и това е. Някой написал. Просто нашия учител ни заглежда. Как сега почвам да се замислям колко. Прочел съм 4 истории, от които 2 бяха как учител се опитал да удари момиче по газа и как ги оглежда. Това не е много готино, бате, не е много приятно. Следващата история. Значи, падна химикалката на гушата ми и тя се наведе да вземе. Аз бях точно зад нея и тя като се наведе пръдна. Кофти съксто съгват това. Това не мога да кажа, че е по никакъв начин приятно. Окей, идваме. Има доста, не знам колко истории има. Има се още да дадем рамен. Реално не е люто до такава степен, че да не мога да говоря или да се задишам нещо подобно. Но в същото време не е нещо, което не е люто. Възможно е просто вече да съм свикнал. Обаче, знаете какво мислям? Не знаете ланчи предизвикателството. Ланчи предизвикателството реално представлява едно малко чипче, което е във формата на Doritos, което е доста люто. И ще погледна, в България съм няма да го има. Обаче, все пак, не. Обаче, хитва лютото, бат, виждам. Даже устните ми се зачервиха. Окей. Миналата година, когато бяхме онлайн, господина ми каза да си споделя рисунката, понеже рисувам на графичен таблет. И не бях затворил една рисунка на Bakugo Higgs Deco, както се целуват и беше много кринж. Много комент, няма значение. Здрасти, папа, може да ми последваше следващото, моя грешка. Имаме някакво изображение, което ще го скипнем. Следващата история. Метнах стол по госпожата ми. Добре, че няма оцели. Добре, че няма оцели. Не. Отговорът е не. Господин ми физическо е гей. We support, of course. Окей. Виждаме моя снимка от някакво видео. И виждаме някакви неща. Понякога госпожата ми по рисуване в 7 клас си режеше ногтите и на краката на нейния чин пред всички деца. Докато ни обясняваше за старите й връзки. Също така веднъж замереше с ногтите си мен и приятеля ми по чин, защото се легавахме в час. Окей, разбираме, че в България учителите... Окей, реално, видеото мога да сложа заглавия. Истината за българските учители. Окей, това не е много похвално. Почвам да се разочаровам. Един ден влязох в клас... Един ден влязох в класната стая преди всички и се скрих, но вместо да дойдат учениците, дойде чистачката и класата и ги сгащих на къла, бате. Ауч! Чистачката и класната, брат. Един път втори клас беше изпуснал гъбата за дъската и като клекна му се скъсаха дънките и той не забеляза и ходеше по коридорите с късани дънки.
такива приятели за какво сте врагове, можеше поне да му кажете. Между другото, мога да тръгна. Наистина. Людичко си. Не мога да отрекам. Ще удори пари, човек. Поганото е, че пари. Един път госпожата по БГ сваляше един мой фъра и целият клас се напикал смях. Окей, това. Не, нещо знам това. Един път със сигурност всички го е правил през онлайн, хакнахме школа и си писахме щици. Взимахме iPad-та на госпожите на училището и бутахме нет. Окей, реално не мисля, че всички са го правили, но... Госпожата просто реши да освободи газовете в нея. Добре. Представяш си? Наистина, госпожата се навежда до тебе и ти пръдна в лицето. Това не мисля много готино. Това наистина е люто обаче. Фък. Ще пина вода, брата, но. Реално знам, че с вода нищо не оправиш, обаче просто моментно има оправяне. После започва лека по лека, но съм и тръгна, човек. Окей, може би сложих пред него много неща. Все още дори не съм пресполовил рамена. Прочетох толкова много истории. Реално това може би е скучно това видео. Защото може би не влагам никакво чувство, когато чета историята, обаче няма да сложа нещо като... Един съученик си вдигна краката и пръдна. Той е пръднал. Наплюх се, брат. Другите го издават и господина отваря прозореца. Това не е нещо, което ще пръсна смял. Това е нещо, с което просто ще преосмисля твоето съществуване. И това е. Следващата история. С учителя ми побел и целия говорихме за дюнери, кебабчета, кюфтета и други. Окей, кой не е говорил реално с учителите си за някакви храни? Ние, сестрата ми гоша по история. Да! Сестрата ми гоша по история. В голямата ми част е просто бяхме като да сложиш с нас за дюнери. И беше като, окей, файн. И просто дойде с нас и се разхождахме цялото му част заедно. Да, това не е нещо такова. Не е много странно, ама на 15 се изтърбуших като чувал с картофи по стълбите. Най-гадно е да паднеш пред хора по стълбите. Защото си мисля, че реално всичките е бабат, обаче. Не съм така, че почти никой не му пука. Аз съм падал. Не е приятно. Окей, люто е. Веднъж една госпожа търсеше... търчеше. Веднъж една госпожа търчеше с 200 към стаята ни и точно на вратата се празуна и падна и всички тръгнаха да й помагат да стане. Само ние с класа ми седяхме и гледахме като пълни педали и се мъчим да не се изхилим. Интересна история, като бях малък с най-добрия ми приятел тогава. Играхме на голница и той е пред мен, аз съм зад него. Тък му тръгна да излиза от вратата. Госпожата по математика тък му влизаше. Блъсна се в нея, тя тръгна да пада върху него и буквално просто видях ръката как тръгва да ми бие така шамар на забавен кандас. И аз се дърпам назад и виждам само ръката и се ударих отзад, какво беше зад мен, станали, какво беше. Но без забавно. Оле! Интересна история. Не е интересна, брат, това е супер тъпата история. Реално тогава бяхме просто мълни глупаци, лапета. Има част по изобразително. И дъската беше, не дъската, бюрото на кошата беше малко пред дъската. Реално е това, представете си, че ви е дъската, тук е бюрото и тук е стола. И сме застанали аз още 3 момчета и аз си дърпам леко стола назад. Тя знае, че сме зад нея, ама не знам. Дърпаме и стола леко назад. Нищо, ако тръгне да сяда, няма да падне. Другото момче го измества леко надясно, ако седне, няма да падне. Другото момче го мести и той леко наляво, нали? Върши го почти в същата позиция, обаче по-наляво, ако седне пак, няма да падне. Едното момче почва се хили такова някакво. Сдигна стола и го сложи просто до дъската, не до дъската, до бюрото. И ние бяхме тук, окей, кул, смисъл, тя го е видяла, няма да стане нищо. И някакво, ние сме точно на панцата на вратата и един просто се изкрещя: госпожо, седнете. Тръгна да сяда и докато сядаш ще назад, реално, както е дъската, знаете, че има лек парапет, не парапета. Забравих думата. Окей, включвам се докато едитам клипа. Думата, която исках да кажа, е подиум. Подиум!
Благодаря, това беше включването. Окей, това за което се представих на много случаи. Свърши ми паметта на телефона и трябваше 3 някакви клипове. Както виждате, не съм пил повече вода, млякото не съм го пипал. Това е рамена. И това, което иска да кажа е, че ушата просто тръгна да сяда и си удари гърба на това. После няма виждах въобще. Беше ни преподавател още малко време и след това беше нещо в болница. Така че, госпожа, гледа това видео, съжалявам. Отцапах лаптопа с... Опа. Така че продължавам. Най-тъпото е, когато казах на гостина ми по-английски мамо. Брат, всеки е казал учител мамо или бабо. При мен казах на ушата ми мамо. И тя беше като, кажи маминото и просто се смяхме. Нищо, което не се е случило никога. Веднъж един приятел си разказахме вицове. Малко преди да започне часа. Точно когато казах думата лесбийка, душата влезе в класната стая и ми изгледа. Така сякаш съм убила някого. Целият час изпитваше само мен. Нищо необичайно. Нищо странно. Днес си разлях кафето върху панталона и ходихме да го перем в мивката. И после го сушихме на прозореца. Окей. Реално, не знам колко от вас, ние като бяхме малки, взимахме вода от туалетните и просто се пръскахме с водата. Просто викахме някой момиче или това в мъжката, бам, заливахме с вода и бягахме и се гонихме и така. Някой е пратил стори. Лъв си тигре някой ме е написал. Някой ме е споменал. Между другото, гай, хитнах 200 така в TikTok. Още е записал, окей. Един път щях да бутнат без да искам гочата по математика през прозореца. Какво означава без да искам да бутам гочата през прозореца? Тя е седяла на перваза и си е бутнал без да искам. Или си вдигнал госпожата и стрелно да я хвърляш без да искаш. Има разлика. Друго. Честито, благодаря много. Дай близалка. Господин по технологии и предприемачество е гей. Какво повече да кажа? Харесва си едно момче от класа. Няма лошо да е гей. Има малко лошо да харесва малки момченца. Веднъж като бяхме междучасие, всички излезахме навън и ми се пиеше вода. Затова отидох до стаята ни и видях директорката с охраната да правят... Окей, не го брал. Не го вярвам това, брат. Представяш си ти кой гледаш? Да видиш директорката и охраната да правят секс, брат, в стаята ни. Защото реално междучасие не си отишъл в учителската стая или някъде там, ти си отишъл в твоята стая. Така че, няколко въпроса. Какво правят директорката и охраната в твоята тази стая точно? И защо го правят в училище, брат? Това малко извъртаем. Някой ме написал честито. Благодаря. Следващото видео. Носа ми едно тече, брат, е гамно. В част по английски ушата и пад... Опа. Задава. В част по английски на ушата и падна маската и тя помисли, че е паднала полата. Как ти пада маската, което представлява е това? Окей, няма значение. Един ден. Всичко почва с един ден. Един ден влизам в час и ушата беше легнала на земята и я питах, защо лежи? И тя ми каза, прочиствам лошата енергия от такива като вас. Извиках директора и той каза да оставим, защото била така в най-голямото спокойствие. Така била в най-голямо спокойствие. Няма това предполагам някакъв вид медитация, брат, някакъв. Почва да пари все повече и повече, фак! Ушата почупа ни пита дали искаме да ни демонстрира с някой от класа как се правят деца. Госпожата почупа човек и природата. Човек и природата е до 4-ти клас. Окей, доста извъртени учители до сега. Доста извъртени учители, аз съм разочарован от България, брат. Аз съм разочарован от българските учители. Но съм по-разочарован от себе си. Как ми хрумна въобще тази идея? Да ям лют рамен, докато чета някакви истории. Господин по история разказа шегичка 18+, и мраз да го карат да повтаря. Госпожата по-английски каза на едно дете да я гледа в очите докато говори, а пак тя чете и всъщност няма как да я гледа и чете едновременно.
Окей, следващата история. Гайс, какви сте история? Не се обижите. Папа е сладък, някой ми е написал. Имаше една история, та беше много добра. Преди 2 години в 7 клас, по време на час, гледа гушата ми в цицките. Не ме питай защо, и аз не знам. Мина известно време, тя ме видя, прибра си ги малко и ме погледна към доста неловко ми стана. По принцип, началото не слагам препинатизации, май. Окей, ако гушата има големи цици, брат, ще не трябваше. Реално, те са отвънка. Ти не си направил нищо лошо. Става все по-люто. И по-люто. Но ще успея. Вече сте над 20 минути в този клип. Окей. Ти ако си стигнал на тук, искам долу в коментарите да ми напишеш малкото пони, брат. Долу в коментарите искам да напишеш малкото пони, така ще разберам, че си седял до там. И реално ще знам, че си истински. Истински приятел, брат. Брато, Фъра пръдна в час и обвинихме гушата и целия клас повярва и тя каза без да искам. Поне не искала. Пуших трева с даскалката по мап. Окей, това е много готино. Значи, случи се преди близо 7 години, като бях първи клас и с най-добрият ми приятел отидохме заедно до туалетната. Обаче той ми беше казал, той ми беше забравил кърпите и аз не изтичах да му взема и само му ги подавам и той става леко от туалетната чиния, след като неговото ако пада на земята и то не знам как, но се размаза и беше огромно и влезна тогавашния ми класна и настъпи акото и цял ден бяхме наказани. Окей, на профилната виждаме момче. Въпросът е, какво прави класната ми в мъжката туалетна? Второто е, вие какво правите в женската, ако вие сте в женската? Това не е много похвално, брат, не знам какво да кажа. Даже е леко странно. Или е измислена история, вероятно е измислена история. Бате, да знам. Ама... Бате, да я знам. Един път на онлайн обучението пресувах ритъм бот в Discord. Защото не мувна в друга толк, майка му тъпа и деската ме чу и казах, че съм напсувал кучето ми, защото ми е бутнало учебниците. 200 IQ. Обвини кучето за всичко. На базик викам, господин, много сте зегзи. Докато и всички крещяха, па той взел, че ме чул. Окей. Може си му оправила деня, реално. Представи си той в депресия си му казал колко е готин. Сега си го зарадва. Няма нищо лошо в това. Остана ми още малко газ, направо ще умра. Не е чак толкова люто, не е толкова зле обаче. Не е много добре. Следващото. Някаква снимка. Шит! Един път по погрешка удари гушата по дупето. И аз съм ударил гушата по дупето, не беше по погрешка. Просто това не беше играта. Колко е хубаво времето днеска обаче. Тече ми носа. Следваща е. Тук колко къта мога да се направят, ама така ще кажете, не ти читваш. Веднъж учата по география затвори мит и ни увери, че ние сме я изгонили. Казахме на класа, тя каза на ушата и от тогава госпожата започна да се прави на много мила и грижовна. Винаги се държала гадно и ни сравняваше с японците колко по-добри са били от нас, как искат да ни види как си четем уроците преди началото на часа. Реално, не знам, брат, повечето учители са някакви двулични. Нормално. Мислям, не знаете, реално много рядко се паднете с учители, които реално искат да видят как просперирате и които наистина искат да успеете в живота. Да кажа едно, учителите, които ви се карат, които се държат по-така с вас, които са по-взискателни, не винаги са по-лоши. В смисъл, не винаги учители, които са строги, са по-лоши. Както в групата на Алекс беше,
Там имаха някаква лоша директорка, тя беше казала нещо от сорта. Не им казвайте, че всъщност съм добра, защото лошите учители се помнят цял живот. Което не лъжам. Има семки от това, брат. От чилито. Което е по-гадно. Остана ми последни хапки. Но... Две. Празно. Не беше толкова люто, ама... Нещо, брат. Не беше и малко люто. Не, вероятно ще е по-люто. Мисля, гледай. Сосовете, които ги слагах във водата, ги сложих нарочно във водата, защото не са хубави на вкус. Обаче, докато са във водата и се разтворят, лютото е във водата. И в момента, в който сложите рамена ще попие от това. И реално, затова може да е по-люто. Още някой история ще прочета. Един път имахме ФВС и едното момиче беше с къси панталонки и господина я накара да седи по долни гащи. Бро, what the fuck? Окей, от това видео... Друга история още, това е последната. Един път от нашия клас ме дразнеше и направих топа от лист и писах педал на нея, но вместо да го оцеля, шибна гощата и го прочета. Кофти матенце. Гайс, благодаря ви страшно много, че гледахте това видео. Ако сте стигнали от това, искам долу да напишете малкото пони. Факт е, че малко по-различно, не беше нещо забавно. Ентертеймент беше, защото четохме някакви истории, обаче нямаш как да го ви го направя забавно в този случай. Главно защото четеме страшни, не страшни истории, главно защото четеме истории на други хора. Не мога да релейтна и реално не беше нищо, кой знае какво. Това е просто някакви рандом истории, имаш някакво добри. Благодаря, че гледах това видео, не забравяй само да харесаш, да се абонираш за канала. Оценка на рамена. Брат, над 7 беше люто, над 7. 7 от 10 мога да дам. Благодаря, че гледах това видео. Ще имаме следващото това. Чао, братле!